Здравейте, хора! Днес ще играем на Майнкрафт и този път трябва да намеря стойка за броня. Точно така. Те са скрити някъде и аз трябва да ги намеря. Точно така. Само да се премеся на първа камера. Благодаря. Сериозно, секунда. Има бариера, блокове навсякъде. Нека да започнем, като намерим първото оттенето е в момента. Аз мисля да проверя първо ето там. Да. Не, всичко ще има доста. 1, 2, 3, 4, 5. Ако има в туалетната, няма. В мивката да има. 1. На парното има. 1. Ево, някакво. Има подсказки. Къде ли може да излежите? Аз сещам. Чакайте само да премахна този. Това е някой друго има ли? Да, има. О, сериозно ли навсякъде слагат бариер блокове? Сега. Има ли тук? Да, има. Има още, но ме мърда, честно казвам. Я сега приколя. Ти си почти доста съм близо. Последно намерих и то тук, може да е последния. Това е последно. И спечелих. Сега отиваме на едно специално място. Може има още. Път съжалявам. Виждат се команд блоковете, забравете. Тук малко се светих това. И така, това е всичко. Това е мапът. Вие можете да гледате и този канал.